Днес ще ви представя магнит, който е изработен от бронз, поставен в дървена кутийка, придружен с сертификат. В случая това е релеф на световно културно и природно-историческо наследство на ЮНЕСКО и обявен за глобален символ на България. Това е Мадарския конник, за който се предполага, че е изработен самия хан Тервел, като победител и символ за мощ на първата българска държава. Магнитът на Мадарския конник е създаден от Трежър България с цел да се популяризира и съхранява част от историята на нашата държава във всеки български дом. Този сувенир е подходящ за подарък за всякакви хора и възраст, за колекционери и хора изпълнени с страст към нашата история. Поставяйки го на бюро или хладилник, той ще изпъква сред вещите ви и ще напомня за величието на нашата държава. За да притежавате този магнит, се свържете с консултант на Трежър или посетете поставените от нас витрини в подбрани от нас хотели.